Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Виктор, днес ще играем на Слетарио. Доста съм позадобрял от миналия път. Ето ми името, с това име. Ще съм Нинджия. Така... Оп, умре. Сега това значи, знаете как ме дразни. Мразни. Дразни. Компютъра има и скинове. Миналия клип Здравко ми го прецака. Защо ли, ако питате? Звънна ми поне 20 пъти по Viber и то заради нищо. Бях иначе 6000 нещо точки. Подобрих си рекорда. Той рекорда ми е 5800 и нещо. Манджа. Мусака. За вечеря има мусака. Ще сложим малко кълвърма. Малко ще снимам на Shadow фигата с хак. С хака има. Към случайна манджа аз намерих там долу на беседката. Той ми я изяде върху черешата. Дай манджата сега. Ще ти дада твоята мусака. На теб главата ще ти щупя. Упя. Сега вече. Виктор Чупар. Той ми вървеше добре, де. Почепинах си червя. Пуда се бутни от това. Копеле. Ще ви дам аз кавърма. За вечеря ще ви търся. Ще ви дам аз кавърма. За вечеря ви търся. Кавърма, не дей с мен. Ти кавърма, не дей с мен. Ти кавърма, не дей с мен. Ти кавърма, бъди с него. И кавърмата пита, кой е той? Той е свой, той е мусака. Правих, но рендето спря. Щупих му главата. Добре, стига толкова пеене. Сега как пукне то. Ха-ха. Тони. Тоногашник. Черпогашник. Гашник.
Как иска да пукна? Много гадам, че тук няма скинове. Така малко да си похапнем. Хиляда точки, наближаваме 2000. Да. Стъп фаст. Наближавам. Да. Три хиляди вече. Как не пъкна? Тази свиня. Манчо. Ами. Пет хиляди 286. Давай 6000 трябва да направим. Да мина на заради рекорда. Давай 7000 трябва да го мина. Също мина на пълна рекорда. Така. Страх ме е. 6678. Добре. Така, мисля да се разкарам от тук. Що ми цепи да? Как ми лагиш преди малко. Огромна змия. Му стара, спри да цепиш, моля ти игра. Yes. Горе-долу и търпи могат. Опа! И то нещо не му се получи да ме затвори на мен. Щеш да се избута едно бебичко в мен. Той под мен умря. Седем хиляди. Как ли ще направим 10 000? 8 хиляди. Давай. Коментара тук ще се за малко. Тук ще се завръщаме. Така. Казах ти нещо да направиш. Приготви ми дрехи. Изгоди ми. Са. Иди им се скарай по. Какво е това чукане се? Батко ви спи и вие тропате лопата още от сутринта. Значи аз не съм чак толкова добър на тази игра, но биваме. Ху. В момента ги върди контролят като някакъв педал. Жалко, че след малко трябва да приключим клип. Мусака е без мен. Не чукайте!
Това знаеш са кой чука? Крисо бебето. След малко как отва на къщето ми се случи. Тук си има манчичка. 10 000, давай! 10 000, мадафака! 8 място! Един скриншот ще му дара. Девето, ай, девето. Смусам пак. Тук ще взема манджа. Ням. Види ги излезе, ги заритам, няма да ги пусна после. След малко как мръсък. Ама и ти седиш тук си чепкаш. Не се правим клипче. Да си бейгаш? Не. Смок излезна и запук. Не! Тия люблиш отвънка и ги изгонят, теб ще набия, да знаеш. Добре, надявам се този клип да ви е харесал. Аз бях Виктор и чу.